Добър вечер, добър вечер, уважаеми зрители. На 12 април започва шоуто на Бой Ваклинов. Предаването, което ни се води, ни се кара. Днес на Международния ден на авиацията и космонавтиката с политолога Емил Соколов ще говорим за политическата безтегловност, в която не спираме да висим. Ето, на 9 юни ще гласуваме не само на евроизбори, но и предсрочно за парламент. За пети път в рамките на последните 3 години. Всъщност, за шести път, ако броим и онзи редовен вот от 4 април 2021 година. Мой гост ще бъде и журналистът Иван Бакалов, с когото пък ще нищим това, което се случва в МВР и в митниците. Разбира се, отново ще тровя нервите на депутатите в най-новото издание на рубриката Без имунитет. Гледайте ни, започваме! И тази седмица влязох в зрелищен сблъсък с депутатите. Вижте отказ. Сигурно философа от Драндар сия от щастие половинат ключовите министри в кабинета Главчев ваши хора. Не знам за кого говориш. Еми, Калин Стоянов на иновациите, Росен Карадимов, ваши... На ПП. Кой? Кой не? Калин Стоянов. Еми, те го предложиха. Че началника на кабинета на Калин Стоянов беше работил в сигурността на лавка. Нещо да ми кажеш за пуделчета, за контрабанди. Не, ще си ги питам. Не. Очаквайте цялото видео малко по-късно в предаването. А сега за трезва и критична оценка на обществено-политическите събития и процеси, тази вечер съм поканил политологът Емил Соколов. Здравейте, господин Соколов. Здравейте. Добър вечер. Как сте? Благодаря. Супер. Вие? Благодаря, добре. Може ли на тия си говорим, че разбира сме... Разбира се, да. Ти си от младите политолози. От младите, да. Аз тук съм подел един тренд и гледам да кана максимално така от младите политолози. Което е страхотно. От новата генерация, защото ми е дошло до гуша от Райчевци. Е, факт е, че те старите, без да, нали, да коментираме експертизата им, чували сме ги, така да го кажа. Е, втръснало и Буруджиева, всеки път някой ще каже, че миналия път ми гостуваше едно момиче, дето тя политоложка, пък казах за Буруджиева, пък тя била и преподавател. Да не ти и на тебе преподавател, Буруджиева? Не, аз съм учил в Англия, така че аз не съм имал възможността да учил до аените, така че добре, да. Добре, кажи сега твой коментар за новия служебен кабинет Главчев, който стъпи в длъжност във вторник. Също служебен кабинет, то няма много служебни неща в него. Това е кабинет нареден от Бойко и Пеевски, акуширан от прокуратурата и службите. Да, съгласен може, ли си с моето становище? Абсолютно може така да се каже. А по-смешното е, че в момента говорим за това как Деница Сачева излиза и казва, ние там министри нямаме. Господин Борисов излиза и даже пред посланниците на европейските държави казва, ма как, аз нямам нищо общо. Няма лошо нещата... Ма и Пеевски ли, човек? И да, Пеевски, Пеевски каза, той доминира от ПП. Господин Пеевски в общо линии така последно време е цар на фалшивите новини и на всякакви опорки. Също чухме между другото и господин Костадинов и господин Ирданов от ИТН. И те така, нали, това е кабинет на Продължаваме промяната. Всъщност фактите са много прости. Имаме Калин Стоянов, който дори да пренебрегнем... Искаш ли да направим първо кои са хората на ГЕРБ и кои са хората на ДПС? Ти почва с Калин Стоянов. С Калин Стоянов, той според мен и на ГЕРБ и на ДПС. Това ще да кажа, той е 50-50. Да. Той човека си е 50-50. Сега видяхме какво стана на местните избори. Там ППДБ решиха, че по-важно е да се приемат конституционните промени и не натиснаха достатъчно, за да бъде той премахнат. Въпросът е, че от местните избори нататък, така дейността на Калин Стоянов започна да става все по-явно в полза на ГЕРБ и на ДПС. Тук искам само една вметка. След кървавия протест срещу БФС, когато партията ППДБ Обединението поиска оставката на Калин Стоянов, видяхме... около месец след това моят любимец, генерал Атанасов, явно драпайки да стане шеф на парламента. Помниш какво каза? Има грешка, има и прошка. Ние прощаваме на Калин Стоянов. И това беше тактическото отстъпление, което не трябваше да допуска. Защото сега наратива, че Калин Стоянов е компрометиран, е абсолютно правилен. Най-малкото това е човек, който идва на закрито заседание в Народното събрание и казва, няма да ви кажа дали убития Мартин Божанов, нотариуса, е бил сътрудник на МВР. Ма не, още по-малко. Аз всеки път искам да го припомням. Бърт изнесоха данниче. Калин Стоянов и нотариуса са говорили по едно и също време, по едно и също приложение. Ивайла Бакалова дойде, разказваше за шеф на ГДБ.
Боб, който всъщност беше Калин Стоянов. Тогава който е бил шеф на ГЕРБ в кабинета на Бойко Рашков. Който така е замитал нещата. Да. Да, то в нашата държава е така, че ако очакваме съдебната система да ги разреши тези казуси, но има много индикации, така да го кажем, че Калин Стоянов е компрометиран. И натиска върху този човек трябваше от местните избори след кървавия протест само да се увеличава, а не да му се пуска фира, образно казано, защото виждаме в момента каква е дейността му. Образованието, което на мен ми е сфера, Галин Цоков, това е лична номинация на Красимир Вълчев. Само за да завършим и с Калин Стоянов, защо е и на ГЕРБ и на ДПС. Бойко Рашков беше казал, че Стоянов е виждан в централата на ДПС, а отделно сега, дори да така да подложим на съмнение казаното от Бойко Рашков, нека припомня, че шефа на кабинета на Калин Стоянов допреди няколко месеца, Капитал го разкри и го махнаха, беше Кръстев, първото име обягва, който е бил шеф на сигурността в свързаната с Певски лавка. Мисля, само да се доаргументираме, защото заради този човек падна кабинета, заради този човек сега започва по този начин служебника. Цялото това пренареждане и всъщност война на институциите, защото това е най-точното. Ти започва с следващия. С на образованието министър. Аз нямам нищо лично против него. Но така в средите образователните, тъй като имам допир до тях, се говори, че той си е на Краси Вълчев номинация абсолютно. Галин Цоков. Негов аватар. В което пак казвам, тук не говорим за качеството ми, по-скоро, че няма как този човек да не бъде считан за министър на ГЕРБ. Покажете го Галин Цоков, ако можете. Аз исках да ти обърна внимание и на Владимир Малинов. Ето го, това е Галин Цоков. Нали така? Това е, че много ми блестят прожектори. При него интересното е, че защото аз имам наблюдение върху Бургаска област, тези проектите, които са за иновативните класни стаи, за STEM класните стаи, завъртяха се така слухове, че всъщност една фирма ще ги прави всичките, т.е. по една фирма на област, което мисля, че може да се сетиш за какво става въпрос. Yes. Това е стара отработена практика да се дават на така близки до ГЕРБ фирми подаръци, особено предизборно. Не е нещо изключително изненадващо, но категорично министър на ГЕРБ. Добре, нататък. Друг ключов министър на ГЕРБ, Владимир Малинов, служебен министър на енергетиката, който тук искам припомня, 2018-та, третия кабинет на Бойко Борисов, Владимир Малинов, беше назначен за шеф на Булгартрансгаз, който има основен принос за изграждането на турски поток. И изобщо за цялостната стратегия и комуникиране. Аз даже не бих казал, че е човек само на Борисов. Това е човек толкова дълбоко окопан, ако можем да говорим за дълбока държава. Него нито Борисов, нито Певски, нито президента. А между другото и по време на кабинета Петков не беше. Даже беше и по времето на кабинета Петков. Шефа на Булгаргаз, чето име в момента. Но Булгартрансгаз не беше пипнат. С брутални протекции, най-вероятно, защото сега може да се спекулира, но факта, че е толкова вързан с турски поток, той просто е така един от силните проруски фигури у нас, който никой до момента не е посмял пряко да атакува, защото ние видяхме един Калин Стоянов, който е на ГЕРБ и ДПС, когато се посмя да го атакуват. Какво стана ли? Държавата тотално се хвърли в някакъв безпорядък. МВР, митници, ДАНС, държавни агенции, които се боричкат една с друга, което така е доста показателно. Но за този човек конкретно той е по-скоро събирателен образ на проруските интереси също у нас. А назначението му не означава ли, че след това, което излезе като стеклата пътна карта, целта е да бъде заметено всичко? Разбира се, да бъде заметено. Безобразия, направени тук от ГЕРБ. Тук има и една протегната ръка, дали от Борисов към Радев или от Радев към Борисов, но очевидно така някакво помирение е тази фигура и то слагането и за министър, защото той може да бъде сложен на много други места, където извърши същата дейност, но тук всъщност е на преден план. Човека, който всъщност ще е лице на това министерство. И това като сигнал е почти равнозначно на, ако искаш да минем на следващия министър, който е на правосъдието. Може ли да минем, защото аз първо ако си искаш и на ГЕРБ. Супер, първо на ГЕРБ. Уважаеми зрители, нещо се връщаме. Пак искам да припомня това, що го правим. Нали, правим преглед на служебния кабинет. На служебния кабинет. Певски, Бойко, пред западните партньори, каза, че нямал нищо общо с този кабинет. И те нямали нищо общо с ГЕРБ и с ДПС. Следващия на отбраната е Атанас Запрянов, който аз си припомних, човек, той е бил три пъти заместник министър на отбраната по времето на ГЕРБ и добри в онзи нереализирания кабинет Габровски 2022 есента беше номинация за военен министър. ГЕРБ имат
завидни апетити към Министерството на отбраната. В последните разправи, всъщност, Христо Гаджев трябваше да бъде да смени професор Тагарев. Те не крият там, че имат някакви интереси. Още от времето, когато Каракачанов беше министър на отбраната, той си беше толкова доверен на Борисов, че трудно им е на ГЕРБ да го пусна това министерство. Най-вероятно, според мен, го използват като индулгенция Министерство на отбраната, винаги когато трябва да се закупи някаква военна техника. А така господин Борисов не се чувства достатъчно доказал се пред западните партньори. А това е министерство, през което да търсиш някакво изкупление. Дали ще купуваш F-16, да се здравиш с Тръмп. Да, дали ще правиш нещо друго. Защото той беше разправил, че Тръмп му бил позволил за турски поток. Да, там на камината, нали? Той едва пъти е ходил и едва ли не получил благословие от Тръмп. Аз като цяло, това да получи благословие от Тръмп не го смятам за нещо страхотно. Не за похвала, да. Но господин Борисов там в типичен за него стил го отрежисира това нещо и го изигра. Но Министерство на отбраната е страхотен начин да се извиниш, когато си съгрешил и съответно ГЕРБ в момента особено създават ситуация, най-малкото те предизвикаха изборите, имат за какво да се извиняват и е логичен завършек те да вземат това министерство. Брой, мачай, само къде са на промяната министрите? Чакай, ето строителния министър, например, Виолета Коритарова. Дори Нанков Оревалрата Лъка, като беше май сменена. Тя е доведена, до нам. В момента, в който Андрей Цеков, министъра на промяната в МРРБ, я смени. Виолета Коритарова. Господин Нанков, така изпадна в тежък нервен срив, ако можем да го наречем, което само по себе си показва, че тя е кадър на ГЕРБ. Тотално партийна фигура. От тези по-скритите, не първи ешалон, по-скоро втори ешалон, но отново това, нещо, ключова, което... агенция, кадастъра и точно така, нататък, нещо, което не можеш да представиш като политически неутрално. Което... Ебе, нещото, аз, дай да видим нататък, къде са, нали, нямат нищо общо, бе, чай, нали, нямаше нищо общо Бойко и Певски. Чай, а Певски е след малко, само ще е Бойко. Този, следващия, социалният министър Ивайло Иванов. Значи, до ония ден той беше шеф на НОИ, 2017-та назначен. В НОИ, където, нали, ГЕРБ отново така силно кадруват. Ивайло Иванов, Социалното министерство също по време на преговорите имаше така силни пориви, ако мога да ги нарека, Деница Сачева да се върне в него и да го оглави. Така че нищо изненадващо отново. Общо взето министерствата, които по време на преговорите бяха отказани на ГЕРБ, от гледна точка, че всъщност има предварителна договорка, че става въпрос за ротация, в момента те си ги взеха всичките през служебното правителство, което не се казва с идея да е нещо осъдително, но в крайна сметка, когато кажеш, аз тия хора не ги познавам и нямам нищо общо, а фактите показват, че всъщност ти не просто ги познаваш, ти си ги сложил там. Тук са една скоба. Въпроса. Не са ли виновни и ПП и ДБ, че се подписаха отдолу? Ясно тук, нали, предложението да има списък от лица, с които, между които да се избира служебен да премиер на ГЕРБ и на ДПС. Идеята на ПП и ДБ, пак припомням, беше правителството в оставка да продължава да управлява на изборите. Но защо ПП и ДБ така с лесна ръка приеха тук това предложение на ГЕРБ и ДПС? Трябва да се каже нещо, което ще е много важно за кампанията. Трябва да има вече искрен разговор за това, какво се случи. Идеята на ПП и ДБ, според мен, беше: започваме промените в Конституцията, които са важни за ограничаване на властта на главния прокурор, но те работиха под презумпцията, че имат 18 месеца, не 9. И съответно, когато работиш под презумпцията, че имаш два пъти повече време, отколкото имаш, се получават ето такива ходове, които в един момент се явяват против в твоите колела. Те просто работиха не под презумпцията, време за сагона, за да се направи, нали, да се изчисти всичко като процедури. Ние виждахме, че имаше един... Трябваше да допуснат, че това може да стане. Ето това е всъщност нещото, което трябва да са честни с избирателите. Трябваше да се допусна от самото начало, че тези хора не са добросъвестни. Това, че сте се разбрали за 18 месеца, не значи, че те на 6-я или на 9-я, както стана в случая, няма да бутнат всичко, за да ни хвърлят в предсрочни избори. Да работиш под презумпция, че имаш година и половина да изчистиш процедурите, когато също себе си имаш хора, в които правилно е, че това не е коалиция, то никога не е било. Имаш хора, които системно търсят начин да те подхлъзнат, да те бутнат, да те уязвят. И няма как да разчиташ, че те ще си спазят думата. И това и стана. Да се върнем на министрите, които, уважаеми зрители, те въобще нямат нищо общо с ГЕРБ, с Певски, ето на електронното управление. Валентин Мудров.
който всъщност до сега беше заместник на Александър Йовски, който се водеше на ПП и ДБ, ама то припомни какво стана, днес, да не говоря мисля, само аз. Мисля, че днес или тази седмица, всъщност, да. Тази седмица е излязъл даже, доколкото разбирам, и е казал, че Кирил Петков, Асен Василев са му оказвали натиск, ходил в прокуратурата, още заето вече изобщо не може да се говори за министъра на АПП, когато човека излиза и казва, аз с тези хора нямам нищо общо, те ме притискат. А за Валентин Мудров чуват се и добри думи за него като експерт, но е факт, че той беше отново един от хората, които Мария Габриел настояваше да смени в последния момент. Заедно с министъра на отбраната, това беше министъра на електронното управление и при социалния министър имаше брожение. Това бяха така едни от министерските кресла, които ГЕРБ в тези среднощни брифинги по среднощите възмутени опитваха да вкарат в тези Валентин министерства. Валентин Мудров, няма ли го... Ето този май вляво е. Нали? Ето там вляво е Мудров. Да, да. Е този вляво до ръката стисната на Главчев. Може е него да... То много нови министри, ние не може да се ориентираме още от монтажа. Да, да, да. И също... Александър Йовски, само да припомним, покрай миналите избори беше казал, че е започван от... Покрай последните местни избори, каза, че беше започван от Кирил Петков и Божидар Божанов за... Да спре поръчки за 6 милиона човек. Което само по себе си Божидар Божанов да заплашва някой, звучи като... Да. Нали, то е толкова... Абе, аз не бих се водил по вашия вид. Защото, да знам, оня ден чух, че да. Лена Борисова, че каза, че Живко Коцев, като го гледаш, това не значи, че... Така е, да, но в случая с Божидар Божанов и цялата му биография, това е един човек, който е много доказал се в сферата си, и да му се преписват някакви такива псевдомафиотски постъпки, просто... Добре, дай да видим на Пеевски министрите, защото напредваме. Аз пак се върна... Калин Стоянов, пак... Искам пак можем да го... Да, да го... Ами той пак си... Калин Стоянов, аз се чудя, той на Пеевски ли е повече ли е на Бойко повече? По-скоро си мисля, че е повече на Пеевски. Да. Тъй като Борисов има достатъчно хора в системата на МВР, той всъщност може и без министра. Но Пеевски е този, който най-малкото последните месеци господин Пеевски много държи да се доказва. Той стана съпредседател на партията си. Макар удобно да някъде другия съпредседател си да го няма и да не се вижда. Да, той стана съпредседател, бастура, да, точно с идеята да докаже себе си като млад, способен лидер, още взето да излезе от изолация. И за това и цялото му кадръване, и цялата му публична персона, която е много неприятна, те социолозите го учитат, той се ползва с 2-4% подкрепа, но въпреки това, той е този така двигател на това непрекъснато да иска някакви неща да му се случват, за да доказва себе си, най-вече пред ядрото на ДПС. Тъй като ако ДПС има 13% на национално ниво, а господин Пеевски има 4%, най-вероятно собствената му партия все още не го припознава. Което и затова са всички тези напъни. Добре, да видим. За Калин Стоянов още нещо да кажем. Аз, той само припомня, той е израснал кариерно по времето на ГЕРБ. Той е... ти трябва да знаеш, ти си от Бургас, нали? Uh-huh. Той е бургаски началник... Беше на ниско ниво, 2018-та ли, го взимат и тук ставаше в ГЕРБ. Категорично с небляскава репутация. Да. ГЕРБ така доста силно кадруваха в Бургас в МВР, тъй като там това е друга сюжетна линия, но те последните години имаха така малко напрежение между Димитър Николов и господин Борисов, което след тези местни избори така се поуталожи. Да. Но имаше моменти, в които Димитър Николов беше приветстваше президента Радев, здрависваха се, говореше се дори, че е възможно Димитър Николов да се дигне като независим и всъщност да е квотата на Радев. Но в последния момент, предвид ситуацията, че беше по-нажежено и за ГЕРБ, защото те много държаха да се запазят областните центрове, така това напрежение се тушира. Но фигурите на МВР в Бургас така бяха един от начините господин Борисов да припомня за себе си. Интересно растежа на този човек как от... Да, тотално изграден нали, в моите уважения, нали, годините всичко, най-силните далеч от, на ГЕРБ. Морето е провинция, нали, Хемингуей, но от Бургас да те вземат от ниш началник и да станеш да след няколко години МВР министър, говори... Изглежда че... като да план замисъл да е. Да, Мария Павлова да покажем наистина, която ето това, е... между другото, за мен е най-скандалният министър. Правосъден министър Мария Павлова. И това е министър изцяло на Делян Пеевски. Казвам изцяло, защото тя започва кариерата си в следствието, където той и господин Пеевски е бил. Мария Павлова, да. Сега ще я видим, ето я. Да, заместник е на господин Борислав Сарафов. Временно лицето Борислав, Боби лицето Сарафов. Боби Сарафов. Така е правилно да се казва. По разказ на един друг бивш главен прокурор. Но всъщност тази жена, тя олицетворява това, че законът за съдебната власт, всички тези напъни, съдебната система да бъде отпушена като стълб, най-сетно започне нещо да се променя.
с риск да прозвучи грубо, тя ще изтърбуши целият този процес и ще ни върне в изходна позиция. А казвам, ще ни върне, защото това е някаква общо национална кауза, всъщност ние да имаме работещо правосъдие, а тя е пряко свързана и подчинена на хората, които години наред правят така, че ние да нямаме работещо правосъдие. Тя минава и между другото и за кадър на Радев, защото това може би тя е договорка, и за кадър, защото да, беше още 2017-та първото служебно правителство на Радев. Аз предишната ми битна, знаеш, че съм и дал скункс, за това, че оглавяваното от нея тогава правосъдно министерство беше пратило по повод някаква годишнина на съветската армия. Беше си позволило. Сетих се. Да. То беше наистина много нелеп случай. Да. И спомените ми от интервюто с нея не останах много впечатлен. Тя жената е страхотен изпълнител, но в никакъв случай не може да бъде спрягана за някакъв визионер в правосъдието. Не, тя по-скоро от отбора или отчетата хора, които ни автори на 8-те джуджета, на СС клуба, на всички тези така... То да го нарече шурабаджанащина е меко, защото не е шурабаджанащина, то е една добре стегната и изградена система за търговия с влияние в съдебната система, която така последните месеци стана ясно, че до такава степен се е вклинила във всички институции, свързани с съдебната система, прокурори, съдии, следствие, следователи, че прави правораздаването почти невъзможно на моменти. То е изцяло блокирано. Дай да видим следващите министри. Росен Карадимов. Аз не... Значи Мария, само да обобщим, Калин Стоянов, повече квота и на Бойско, и на Певски. Квота, Мария Павлова, квота Певски. Росен Карадимов, който е избран за министър на иновациите. Аз тук искам припомня, че името му изплува преди години покрай аферата Хохегер, Станишев. Отделно мисля, че в някакви документи по делото КТБ... Това ще да кажа, аз мисля, че беше спряган за един от хората така месечно на абонамент в КТБ. 10 000 някакви, да, нали? На някакъв абонамент. Ние знаем, че всъщност КТБ се превърна в нарицателно за интересите на ДПС и на конкретно. Тогава изгра звездата на Делян Пески. И този човек се смята, че всъщност е по-скоро в кръга около Певски. Ние знаем, че господин Певски, принципно, във всичко свързано с икономиката, даже в последното правителство, където бяха с Обединените патриоти и ГЕРБ, се смяташе, че министъра на икономиката... Караников. Да, преди да стане това разделение икономика и иновация. Да. Той не, не само, той през тези на патриотите, точно така, да. Така че дългогодишни са интересите. Да. В... Всъщност аз и Капитал всъщност припомнят нещо, което Цветан Василев беше казал за Росен Карадимов, че той е бил така в тандем с Пеевски като архитект на цифровизацията на ефира. Да. Ами той там имаше, нали, като тръгнем от телевизиите, които имаше господин Пеевски и медиите, така дългогодишни интереси. Но да, той е от по-неявните фигури. По-лесно може да мине като политически неутрален и затова предполагаме и бил избран. А чакай, аз тук съм, виж какво съм си отбелязал, защото от Капитал се информирах, а той също и за Радев мина, той го беше назначил за член на надзора на Българската банка за развитие. Аз се сещам, че той имаше един период, нали, в който всичките му публични изяви, той беше като неформален говорител на господин Радев, с още един анализатор, сега няма да казвам кой, ние често засичаме с него. Слави Василев. Естествено, да, то не е трудно да се сече, но двамата бяха тандема, който ги обвързваха. Ама като... не, чакай, виж сега, тук много връзки, стигаме до много допирни точки между Певски и Радев пък. Значи това беше абсолютно изкуствено създаден скандал господин... преди два месеца. Мистър Кеш, господин Магницки. Господин Певски, господин Радев. Имаше един момент, летните протести 2021, когато бяха. 2020-та всъщност. Които не са били сфабрикувани. Не протестите, имаше, да, един момент, в който изглеждаше президентството и ДПС да са в някакъв конфликт. Но много бързо след това, с служебните кабинети, които дойдоха след падането на кабинета Петков, признаците бяха и символиката беше такава, че изглеждаше да има помиряване между ДПС и господин Радев. Имаше, нали, една остра реплика към Карадая. Коя е вашата родина? Коя е вашата... И след това, лека по лека, нещата започнаха да влизат в релси и мисля, че това е естествено продължение от Боец на този процес. Бяха казали, че така достука между Радев и Пеевски се дължи на топлата връзка между пътя на Копринката. Президентския съветник и адвокат Мондашки, адвоката на... наричани от Капитал Троянски, трон на Пеевски. Нататъка Петко Николов, министър на икономиката. Петко Николов, само да го видим, колеги, него. Петко Николов, той е
че 13 години шеф на комисията, на ключовата комисия за защита на конкуренцията. И там по негово време сделки с строителството, с техномаркет ли, кое беше купил господин? Аз спомням си, че по негово време в супер кратки срокове, за дни, кога Петко, трябва да е месец. Петко Николов разрешаваше сделки на Пеевски Булгар Табак. Включително и медийни, не с Булсадком, с Канал 3. С Канал 3. Въобще всички тия неща се случваха за, айде не за часове, за бройни дни, когато също трябва да има месец. Нали? Законовия срок беше месец, да може да се проучи дали не се става картел някъде. Всички тия неща бяха бутнати настрани и така експедитивно тези сделки бяха завършвани. Но то само по себе си. Знаем колко беше сериозен разговор за регулаторите и битката за тях. Някой да се задържи 13 години. Той е повече от настоящата, повече от Юлия Ненкова. Това само по себе си казва, че няма как този човек да не се ползва с някаква многопартийна, сериозна подкрепа, каквато още взето само тандема ГЕРБ ДПС могат да дадат. Е, добре, но ние сега като теглим чертата, колко хора станаха, нали? Ами, добре. Теза, нали, ГЕРБ и ДПС нямаха нищо общо с кабинета Главчев. Добре балансиран кабинет, на ГЕРБ с малко ДПС стана. Да. Което, отново казвам... Промяната са само, нека и кажем, Гвоздейков, който е изключен от промяната, транспортен. Точно, да, защото... Защо предаде четата, бе? Как си го обясняваш, Господин Гвоздейков, той имаше желание да се случат някакви реформи в БДЖ. Може и това да е била причината да остане. Но когато партията ти има решение, че не можеш да останеш този кабинет, защото с какъв се събереш, такъв става старата поговорка. Виждаме кои са хората там. Няма как, защото присъствието ти го легитимира. Искаш, не искаш, ти да си най-добрият експерт. Когато се наредиш до тези хора, ти легитимираш тяхното оставане в властта или тяхната претенция за неутралност или каквито там други опорки чухме от господин Борисов и от близкия му кръг, женския преговорен екип. Ясно е, че служебното правителство е основно ГЕРБ с малко ДПС, както винаги до сега, което не цели да бъде обвинение, а просто изтъкване на фактите. Сега какво? Сега има два месеца, да, в които трябва да обяснят защо се направи този компромис, кои бяха успехите и кои бяха успехите и най-важното от сега на къде. Какво ще случи след тези избори, което да даде, айде сега ако кажа, надежда ще е клиширана, но да начертая някакъв път на хората, които не искат ГЕРБ и ДПС да завършат, защото аз гледам на този служебен кабинет като на трейлър, какво са подготвили ГЕРБ и ДПС. Това са фигурите и процесите, които още по-голямо завладяване на съдебната система и регулаторите и още по-така бутане напред на фигури, които са с тежко минало. Каква е алтернативата? И затова казвам, че е време за честен разговор. Честен разговор, кои бяха министрите и заместник-министрите в кабинета и каква е алтернативата да се противодейства на този процес? Тъй като повторни преговори за... Нали, защото се върти опорката, ние сега стигнахме до някъде с преговорите, каза Мария Габриел, ще видим, нали, след изборите. Преговори за какво? С какво можеш да преговаряш с тия хора? За още ни 9 месеца, които те на 6-я месец да кажат... Не, с красивото лице на мафията сега, да. Там тая реплика... Трябва да е много честен разговор за това, че... Да. Вероятно, няма как да се постигне мнозинство. Никой не може да го постигне. Да. Аз виждам мнозинство в лицето на ГЕРБ, на и ДПС. Аз точно това ще те питам. Възможно подобно алтернативно мнозинство точно в лицето на ГЕРБ, ДПС и ТН. И тук ППДБ трябва да кажат каква ще е тяхната роля. Ако са опозиция, кои ще са каузите или целите, които ще си поставят. Без, нали, сега клетви... Няма как да върнеш времето назад 2 години и да кажеш никога повече с ГЕРБ и ДПС. Имало е това управление според мен с... не трябва да го казват. Да, имало е управление с ГЕРБ на тази и тази цена, за да се постигнат тези и тези цели. Какъв е пътя напред? Без партизанщина, без твърде преповдигнат патос. Не сме нито 2020-та, нито 2021-та, когато падна кабинета Петков. Хората са уморени. Знаеш, кой е притеснява? Че може след 9 юни да сме 2009-та, и Бойко да се върне на Бялкон. Което е много изключително, да, възможно. Да, трябва да се гласува масово. Точно така. Добре, трябва да завършваме. Представих ви политолога Емил Соколов. Време е за новата ми епична схватка с депутатите. Ред е на рубриката Без имунитет, а веднага след видеото в студиото влиза журналистът Иван Бакалов. На вас не били.
Сигурно философа от Драндар сия от щастие половина от ключовите министри в кабинета Главчев, ваши хора. Не знам за кого говориш. Еми, Калин Стоянов на иновациите, Росен Карадимов, той ваши... Той на ППВ. Кой на... Калин Стоянов. Еми, те го предложиха за мен. Началника на кабинета на Калин Стоянов беше работил в сигурността на лавка. Нещо да ви кажеш за пуделчета, за контрабанди. Не, ще си ги питам. Не, как си така, възбуден ли си? Естествено. А? Гласувал ли си за тях? Честно. Мо за ДПС съм гласувал, къде знае. Не, за тях си гласувал. Да, защо? По въпроса си познавам. Ама кажете за вашите министри. Философа от Драндар Доган сияе от щастие. Ключовите министри в кабинета Денков. Аз па в кабинета Денков. Главчев са на... Няма как да продължи това разговор, като говори за... Са близки до ДПС и са на Пеевски. С философа от Драндар няма как да продължи това разговор. Еми той нали е философ и е от Драндар там. А защо? Що? Ето, МВР министъра Калин Стоянов, ваш човек, Мария Павлова, ваш Росен Карадимов на иновациите, Петко Николов, министър на икономиката. Сигурно по цял ден падате баклави в ДПС. От щастие! Свин Дончев, от една седмица не съм ви интервюирал и ми домашня ми за вас. Цяла седмица. Добре, не е ли нагласа да разправяте Бойко и даже пред посланиците, че нямате общо с кабинета Главчев, преди че там половината министри са близки и лоялни на вас, другата са на Пеевски. Вярно ли? Да. Ма как? Еми да кажем, примерно Калин Стоянов. Не. Той си е... Той даже май повече на Пеевски, да, ама израства кариерно при вас. Владимир Малинов, шефа е на министъра на енергетиката, назначен за шеф на Булгартрансгаз 2018-та, трето правителство на Бойко Борисов. Само набързо да се аргументирам. Чакайте, че са не малко. Людмила Петкова на финансите от 2010-та в Министерство на финансите. Тя работи от 30 години да. В Министерство на финансите. Не от 2010-та на високи позиции. Може и от 40 години. Атанас Запренов на отбраната, три пъти заместник министър на отбраната от ГЕР, беше номиниран за министър на отбраната в кабинета. И във въоръжените сили от 50 години. В Габровски. А строителния министър Виолета Коритарова, назначена за шефка на агенцията по кадастъра по времето на ГЕР 2018, Николай Нанков я беше назначил. Социалния министър Ивайло Иванов. Колко е държавната администрация, знаете ли? Много е раздута, не успяхте да я... Колко? Държавната администрация. Колко хиляди, не знам. 10 хиляди, не знам колко. Заедно с администрацията на местните власти е около 130 хиляди. Не може всички 130 хиляди човека, които са служили по време на нашето управление, да ги броите на наша сметка. Само да цитирам себе си, което е притеснително, понеже издава самочувствието на жив класик. Аз съм възмутен от дъното на душата си, как четирима министри от кабинета Денков, ярки политически фигури са в служебния кабинет. И това не го подкрепя. Така е, те предадоха четата. Ама ето и социалния министър е бив шеф на НОИ, пак назначен от по времето на ГЕРБ 2017. Така, другите, ето, на електронното управление, уважаеми зрители, Валентин Мудров. Това не остана време с господин Дончев да го говорим. Той е заместник на... До сега е бил заместник на Александър Йовски, който, знаете, саботира машинното гласуване на първия тур на местните избори. Отделно, що го оборя ГЕРБ, защото Валентин Мудров беше номиниран за министър на електронното управление и в неслучилия се, несбъдналия се кабинет на Мария Габриел. И Бойко после с цялата си наглост ходи на среща с западните посланици и казва: бе, нищо общо нямаме с кабинета Главчев. Нищо, наистина. Само не половината министри са на Бойко, другата са на Пеевски. Само да кажеш, с Нью Йорк Таймс ме чакат в 8:30. Нью Йорк Таймс? Демек, Нью Йорк Таймс са по-важни от чулото на Боя Ваклинов в мотиве. Спрях, но трябва да... В 8:30 ми срещат. Много ме смути, че браните с зъби и ногти Живко Коцев, а той не е съвсем света вода на напитък. Не браниме никой, но това, което казваме е, че главният прокурор очевидно е използван като бухалка за заплахване на Живко Коцев и прокуратурата като цяло в момента от една страна изпуска секретни документи в медиите всеки ден. Както винаги е правил, господин Петков. Така, от друга страна обаче, което е интересното, че един главен прокурор да отиде да каже на един главен секретар
или си подаваш оставката, или ще те арестуваме. Какво правосъдие е това? Условно правосъдие на база оставки, на база политически маневри? Какво се случва? Ами това е от вашите политически маневри да опитате да колаборирате с ГЕРБ и ДПС, така ще? Никога, когато, да. Никога да, не това, така, такова нещо. Очаквахте да? Вижте, това, което очаквахме, е това, което се борихме и това, което много се случи. Малко по-европейски път на България. Сега просто се опитват тези хора за 2 месеца през служебен кабинет да си завземат България обратно. Няма страшно. Има само 2 месеца от това. Няма да страш. Не, идват избори. Не, те после ще... А на тези избори какво може да се случи? Зависи от хората. Защо така браните с зъби и ногти Живко Коцев, вече бившия главен секретар, той не е така... Целият е облечен в бял, колко се опитвате да го изкарат. Лена Борисова каза, че на лицето му, по лицето му лечи, че не бил престъпник. Генерал Атанасов каза, че бил сигурен, че не бил замесен в престъпни схеми. Като видях какви снимки, какви неща излязоха покрай него, Филис пощава така да го браните. Аз не знам защо атаката се бърка с отбрана. Нали, в момента се атакува прокуратурата и прокуратурата има за какво да бъде атакувана. Да. Това, което виждаме е, че прокуратурата продължава да не си върши работа и да се активира тогава, когато трябва. И то с какво се активира? Активира се по същия начин, по който беше Нексо. Нали, пускаме някакви статии в жълтите медии, прокуратурата се сезира и оттам се започва цялата машина. Ми да. Същото видяхме и сега. Добре, да приемам, че това наистина е предизборно активно мероприятие. Обаче, да го приемем, че е така. То ще се стане ясно след някакво време. А то всичко в момента е предизборно. Да. Вие от колко време се занимавате с тази работа? От доста време. Добре, аз да ви питам един въпрос. Не, един въпрос само да ви питам. Чакайте. Ама, защото преди избори се... Аз задавам. Ама нека един път на вас да ви задавам. Айде, добре. Така, колко пъти до сега сте виждали преди избори един и същи филм? Защото аз вече 2 години, 5 пъти правим избор, гледам един и същи. То първо е прокуратура и служби с компромати. Второ са, от вчера започнаха и социологиите. Нали, и това сме го гледали. Се промяната ще се сринат. Нали, ама това е всеки път. Еми това са вашите партньори, на които гласувахте доверие, че може да направите реформите. Ми ГЕРБ и ДПС. Ние много хора ви чек така ще стане. Част от реформите се случиха. Да, пак ще изпадаме в тази тема. Кои реформи? Добре. Чакайте, ама не, че ви питам. За Живко Коцев. Така. Мисъл, този часовник, който му е подарен, давате ли, смисъл, наистина за вас не е проблем човек в качеството му на главен секретар да получава часовник. Ама да го проверят. Скъп часовник. А той дължеше отговор. За какво е получен този часовник? Кой ли е ангажимент срещу този часовник? Нали това казваме? Нека се разследва, нека се разбере. Защото и аз и вие не знаем получен ли е, колко струва, менте ли е, истински ли е. Това никой не го знае. Чакайте, гледаме едни снимки. А тези снимки от сауната с... обвинение в контрабанда Стефан Димитров. Мато гледахме и други снимки. Има пудела пък стана, нали, най-известният в момента в държавата. Ама смущаващи са, вижте, смущаващи са, аз съм съгласен. Нека да обясним Стефан Димитров кой е, всъщност, който е обвинен за контрабанда. Бърт БГ изкараха, че в края на 2023-та, този Стефан Димитров, който се е штракнал с вашия вече бивши главен секретар Живко Коцев, та Стефан Димитров в края на 2023-та е направил сделка с Размик Чакарян Ами, според Бърт и Стефан Димитров е купил на цени доста под пазарните от Ами апартамент и гараж в София. Смисъл. Това е проблем. Иван, добре, според Иван Христанов, Ами е дясната ръка на Таки. Аз съм съгласен с него. Къде е прокуратурата? Отделно бяха изнесени антикорупционния фонд, кой друг беше изнесъл, че пък Ами бил свързан с ПП Еврото. Ама това не е от тази година, нали? И този човек се снима с... Не, в края на миналата година е сделката между Стефан Димитров и Ами. Добре, къде е прокуратурата? Ма не бе, ма вижте... Ма не бе, и аз питам, прокуратурата, разбирам. Прокуратурата, ама... И аз съм смутен. Аз ви питам, ама с тези ли хора, с хора като Живко Коцев ли ще правите, ще обновявате службите? Добре, дайте да видим какъв е. Нали, аз не знам, той може да е най-големият престъпник, може и да е набеден. Ама тези снимки... Ама това не е моята работа. Истината е, че случая, Радев, колкото и да го вина, случая е прав, че човек, като си главен секретар, трябва да знаеш кои хора влизаш в сауната. А Бойко Рашков. Така. И той. Вашето друго острие. Се, няма... Разбирате ли, това, че е предизборно. Да. Димка, фуерверк, за да ви оклепа. Това не ви снема отговорността за на какви хора сте гласували доверие като главен секретар на МВР? Добре, де, кое от това имаме спор с вас, аз не мога да разбера. Нали казваме, че прокуратурата трябва да провери едни хора. Защо не ги е проверила, не знаем. Чувам Лена Борисова да каже, че на лицето му пише, че не бил престъпник на Живко Коцев. Ма това е нейно мнение, нали всеки си има мнение.
На мен също ми изглежда читав човек. Сега да. Дали е така, не знам, но не е моя работа да съдя. Изглеждане. О, да. По изглеждане и аз и вие, нали може да си говорим дълго. Ето и Венеция да я питам. За Живко Коцев. Мисля, ясно. Да приемем, че това е предизборно активно моето мероприятие. Моето мнение... Живко Коцев е недопустимо, непочтено. Нали бяхте коалиция на почтените промяната? Да получава часовник като виша... Нека да отговори, за да можем да влизаме. Виш полицейски служител. А това, което сме видели, е оказан натиск. Това е действие, което, за което ние не можем да си затворим очите. Това означава, че ние заставаме зад личността на Живко Коцев като цяло. Да, защото сме видели и часовник. По някои медии за 50. Видяхме и в сауната с един човек, Стефан Димитров, който пък правил, имал връзка с Сами. Отделно пък другия, бащата на Стефан Димитров, те си тръгнаха. Бащата на Стефан Димитров, Марин Димитров, който също обвинен за контрабанда заедно с сина му Стефан Димитров и с шефката на митниците, вече бившата Петя Банковата. Бащата Марин Димитров и неговата работа не е особено чисто, особено в миналото. Близкото минало бащата Марин Димитров е бил така полицай на високо ниво в Кърджали и тогавашният МВР министър Богомил Бонев го отстранява заради много сериозни съмнения за връзка с... съмнителният бизнесмен от региона Роко, който дори в последствие това Роко влиза за 5 години да търка в затвора заради притежание на фалшива валута. И тогава Капитал в свой материал припомня, че тогава се интервюирали въпросния Марин Димитров и той пред Капитал казва така: аз имам много пари и техния проблем е, че не знаят откъде ги имам. Дори да приемем, че това, което се случва в митниците, в МВР, е предизборно активно мероприятие, което цели да ви удари. Самата личност на Живко Коцев ви удара не по-малко чисто репутационно, след като му видях снимките с часовника, след като му видях снимките в сауната с хора, които не мога да кажа, че са целите облечени в бяло, обвинените за контрабанда, баща и син Марин и Стефан Димитрови. Пък гледам Живко Коцев, не дава ти косъм да падне от главата му. Лена Борисова каза, че по лицето му личало, че не бил престъпник. Генерал Атанасов го защитава. Кратката версия... Трябва да влезнам, а не мога да 15 минути да слушам. Не знам цялата история. Да. Ами, искате ли да не сте вие кратката версия след 9 юни, да искате ли ми се държите по този начин, да? Не, аз просто трябва да влезам. Виждате, че часа е след 9. Слушам ви. Най-ощиво съм спрял да говоря с вас. При условие, че заседанието започна... Да направя експозе, за да се аргументирам. Да, да. И все пак е започнал заседанието и аз вместо да влезна вътре, съда и ви чакам. Не, има причина да ви прекъсна. Не е защото не ви уважавам, просто защото бързам да влезна вътре. Добре. Най-претеснителното нещо, това, което се случва към момента, е, че по време на избори започва да се арестуват хора. И то хора, които са на ключови позиции. Представете си, днеска се арестува главния секретар на МВР, утре могат да почнат да се арестуват журналисти, които говорят неудобно. Това е, ние сме против въпросната бухалка, която се създава под формата на прокуратура, МВР, ДАНС и така нататък. Ако има нещо срещу Живко Коцев, което е реално, което има данни той да е нарушил закона, ми разбира се, нека да му повдигнат обвинение. Но тук става на въпрос за придърпване на хора. Става въпрос, се казва, не става на въпрос, да знаете. Как ти става на въпрос? Да. Ма не, просто защо се фрустрирате така? Не. Малко такива литнали ми излежете от промяната с някакво самочувствие, което не знам. Ето, човека Венко Събрутев се обиди, че исках просто чисто стилистично да коригирам риториката му, изказа му. То се казва не става на въпрос, както казва Венко Събрутев, а се казва става въпрос. Нали, защото нали, промяна, аз очаквам нали, промяна е чисто в словесния дискурс. С оглед последните събития и въобще, ако трябва да направим една рекапитулация, струваше ли си... Чакайте, къде тръгнахте? Струваше ли си втори исторически компромис, кажете ми? Че съдебна реформа, знамето на демократична България, само това ще ви кажа. Няма да има. Борба само това ще ви кажа. С корупция няма. Знамето реформите, не малко реформи се случиха, но кои? Въпросът е когато трябва... Ми обясните кои. Имаме вече механизъм за разследване на главния прокурор, така, съдя. Имаме... Мислите, че тя да няма Талева адхо от прокурора?
тя по първото не, разследване... Най-малкото не, е, най-малкото не е прокурор, който е зависим да, от главния прокурор. Да, ама по първото разследване срещу Борислав Сарафов за имотите на семейството, които има много сериозни съмнения, че там се облагодетелства по някакъв не много регламентиран начин, тя го невини. Вие имате някакво доверие, че тя ще може да... Имам доверие в механизма, че логиката, че не е прокурор... А в механизма? Не е прокурор... Аз имам доверие в прокуратурата, що не работи. А добре, като еми, защо не зададете въпрос към прокуратурата? Не, не, към вас, аз нали... Ето, казвам ви следното. Да. В момента, в който трябваше да се запълнят тези реформи с хора, които да се изпълняват, всичко се разпадна. Така е, да. Защото кои други реформи? Кажете, кои други реформи? Най-малкото конституцията, промяната в това как се структурира Висшия съдебен съвет. Това е само... Чакайте. Но не, това е най-важното. Ремонтът е само козметика, ремонта на конституцията. Не е вярно. Имаш съдийско самоуправление. Съдиите, избрани от съдии, имат мнозинство в Висшия съдебен съвет. Така че не е така. Но въпросът е, че за да се видят плодовете на всичко това, което направихме, трябва първо да е запълнат с хора и след това системата да се самопочисти. Няма как без ние... да бъде пред закона да обясним за зрителите за съдебната власт. Те промени в конституцията. Не е точно така. Не струват нищо. Няма как да. А само обясним и зрителите, закона за съдебната власт няма да бъде приет поне до края на годината. Което да преведа какво означава, няма да бъде избран нов Висш съдебен съвет, нов Висш прокурорски съвет. Господин, лицето Борислав Сарафов, временния главен прокурор, временния остава за постоянно. Антон Славчев, шефа на КПКОНПИ. И той си остава. Между другото, това е ваша грешка, че още в кабинета Петков. Той не знам защо не беше сменен, когато имахте мнозинство власт. Вие в някаква степен, вие сте си виновни. Това трябва да кажем. Че знаете и вие много добре, че Конституцията не се пише за 2-3 месеца напред. Дали сме, в крайна сметка, основата за това, в бъдеще самата съдебна система сама да може да се самопочисти. Защото другия вариант е просто да я разпуснем и да я изградим наново. Мисля, не знам дали това не е... Това е радикалният вариант. Това е радикалният вариант. Но просто не дейте да се биете в гърдите за някакви, кой знае какви реформи. Защото... Напротив. Не, това е много козметично. За това какво се случва в Министерството на вътрешните работи и Агенция Митници, тази вечер ще разговарям с журналиста и главен редактор на iVestnik Иван Бакалов. Заповядайте, господин Бакалов. Как сте? Ми е пак да се видим. Вие си имате вече рубрика в моето предаване. Горе-долу на месец, нали? Да, горе-долу на месец. И пак все няма време да се направи предаване за Пурип. Тая политическа нестабилност за... За пиене, за живот вече дошло ми е до гуша от тези, бе. Аз съм ви викнал вас сега да бистрим... Няма отърване да. И ни определя дневния ред с измислени скандали. Да. Спомням си, точно преди една година, с Нексо. Да. Колко дена телевизията, новините бяха пълни с Нексо, 300 души работили, включително ДАНС, жандармерия, 35 следователи от националното следствие. Какви международни там съдействия получили, заповеди за арест, за подозрени, таен свидетел. И какво стана от това нещо? Вие сега слагате казаха, знак... че няма... Ми слагам знак за равенство между случващото се в митниците... Коцев и така нататък. И Нексо. Преди бяха същите грамовни сензации в новините. Това, което сега се приказва и сипят обвинение, контрабанда, ОПГ, не знам какво, същото беше и за Нексо. И аз сега, докато не видя доказателства, те до сега какво извадиха? Едни снимки, извадени от телефоните на задържаните, да. Димитрови. Добре, нека хронологично да видим. Първо с тази шефка на митниците, Петя Банкова, която сега... Аз любопитен детайл, че тя па е сестра на Стефчо Банков, който беше шеф на вътрешна сигурност. Значи тя е назначена в митницата през август миналата година, а шеф на... От 20 март, мисля. Шеф на управление митници от 20 февруари. Кога успя да направи организирана престъпна група от 20 февруари до кога е разтогнява? Да. 40 дена. Но вероятно пък е засегнала контрабандни канали, които стигат до определени партии. Има такава... може да се правят такива изводи, защото
Има там 80 преназначени, 20 уволнени по искане на чужди... Да, американски митничари, имаше английски, да, на... Тя смени са... хората, тя смени между другото директорите на ключови митнически пунктове, капитан Андреево, който е посегнал на митниците и се случва нещо. Аз спомням 2001 година, 2002, Милен Велчев беше министър на финансите, като докара в България Crown Agents, една английска агенция, тук като почнаха пишат по медиите, агентите на короната идват, нали, ще ни вземат много пари. И тогава какви ревове бяха. Мореве Радев по телевизията ревеше пред камерите. Продадоха митниците! Какво бяха? Те бяха по тия КПП-та. Имаше такива безмитни, ако си спомнят хората на кулата долу. От гръцка страна един голям супермаркет има на кулата. И сега го има. Голям, модерен, чисто, широко. От българска страна имаше 10-15 павилиончета. Всеко продава цигари и уиски еднакво. Там 20 вида асортимент. Едно и също 15. И какво се оказва? Едно е на местни мафиоти, друго е на ДПС, трето е на еди кой си, на тая партия, на оная, на Вълка, на не знам кой, нали, цялата менажерия там, зоологическа градина. И се оказва, че през едно такова павилионче минават цигари годишно за 200 милиона лева. Те реално не могат да се продадат там, на това павилионче. Добре. И когато тогава Милен Велчев се опита да ги закрие, защото искаха от Европейския съюз да закрият безмитните магазини, голяма контрабанда осъществяват, гръм на Мерцедес на Иван Тодоров доктора, точно пред редакцията на 24 часа. И Тодор, Бойко да обясним, Борисов... е сочен за контрабандист, даже е свързан с това Паскала, който... Така, и тогава извадиха от багажника и казаха, ето го тук, Милен Велчев, Спас Русев, Севлиевски, Иван Тодоров на яхтата. На яхта, на... Така. Спас Русев, нали? Значи, това беше пак снимки, пак ченгисарски такива. И ти какво да се обясняваш? Аз съм бил на яхта и аз и не знаех кои са там другите хора. Връщаме много назад лентата, но ето сега тия снимки, дето вадят, те са извадени от телефона на арестуваните. По същия начин братя Бобокови, като арестуваха, им извадиха от телефона снимки и ги дадоха на 24 часа. Това в една западноевропейска страна ще ги съсипят от съд. И прокуратура, и следствие, и вестника. Добре, не, другите, значи Петя Банкова, тя е обвинена в ОПГ за контрабанда, заедно с Марин Димитров и синът му Стефан. Това ми напомня... Ма какво, беше... това е старо, бе, това е за яхтения скандал, това няма. Това да. Да, ето, това ми напомня... Да, това е Стефанчо. Там Стефан. Баща и син ОПГ, нали, и други имаше такива... Кой беше скоро бизнесмен, обвинен с майка си, че ОПГ и... Ама, господин Бакалов, аз в интерес на истината за Марин Димитров и сина му Стефан Капитал, има една офшорна статия. Какво има? Която има някои любопитни неща. Значи... Припомня се, например, за... Пуснете, ако може, на Марин Димитров, бащата. Аз не тук, не съм задал да има адвокат. Да. Съм само, че... Ама питам, не са облечени, не са най-безспорните фигури. Откъде ги извадиха и в какво ги обвиняват? Аз до тук бил свързан и с Паскал. Кой е то Паскал, бе? Да. Трифон, Рангел, да. Паскал. Да. Нека сега кажем, че всъщност... Откъде го извадиха? Изведнъж от нафталина, от някъде един Паскал и викат, той е ОПГ-то тук. Айде, нека ги вкараме в затвора. Паскал, да кажем за зрителите, че той 90-те години му бяха силни. Това е като някаква модернистична... На Паскала друга... Ми вижда, така, близо е така. Модернистична картина. Но Паскала, реално той, Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията, припомни, че полицейските досиета няма нищо за Паскал и че това е едно наистина, както казах... Това искам да кажа... Претопляне.
дигат Патърдия и Шумотевица, точно като с Нексо. Накрая ще видим. Много ще се радвам да ги осъдят тие, че са контрабандисти на цигари и че имат пачки. Помните ли хотел Маринела? Заловени пачки, едни да. Пачки, едни там... Там 10 000 в обувки ли? И кога, добре, и като имаше пачки, какво са имали пари в брой? То нещо престъпление ли? Е, са по тази лойка да кажем и на Бойко в чекмеджето. А, това е много хубаво сравнение. Нали това тога, е идеята? Димитрови са се снимали сами кучето с пачки. Да, сами си го снимали. Покажете Димитрови с кучето, с пудъла. Кучето захапало пачка и носи, да. Те го снимат. Да. Кучето заобиколено. Те са се снимали сами. Нали така? Така излиза от тея. Да, министри ли са? Да. Държавни служители ли са? Премиер някой да е от тях? Ма чай сега. Значи аз за Марин Димитров точно това бях чел Капитал. Припомня, че той някога като бил някакъв полицейски шеф в Кърджали, бил отстранен от тогавашния... Ще припомня. Значи той бил полицейски шеф в Кърджали заради връзки с Роко, да. Отстранен от Богомил Бонев. С това пак работи в полиция. С това е шеф на агенция Рибърство и аквакултура. Да. Това е голяма агенция. Все едно там към земеделието, министерството, агенция е голяма. Както и да е. Еми, да я знам, бе. Аз не той знам, аз съм имал куче, нямам такива пачки у нас. Така. Да я знам, бе. Аз сигурно и вие нямате. Така, нямам. Сега не е вероятно, че сме журналисти последна дупка на кавала. Ма каква е разликата? Онова там е премиер на републиката. Да. Тие тук са контрабандисти, нали? Могат да имат пачки, защото са контрабандисти и се снимат с тях, ако искат си сложат и златни килчета на ушите. Премиера на републиката, защо има пачки и килчета в чекмеджето? Тук е голямата разлика. Искам да припомня, че вашия сайт и Вестник, да. Заедно с Биво, правихте една... С Биво ли с Бърт? Биво. С Биво правихте независима експертиза, която показа, че част от снимките не са манипулирани с пачките и килчетата. Нали така? Тя показа, че снимките са автентични и няма фотошоп. Да, това е. И че няколко от снимките са опитали да заличат датата. Да. Но, Значи има нещо важно. Тук не седи въпрос дали снимките са истински. Нито тия, нито уния. Бойко Борисов каза, че ги е снимала една Мата Хари. Той не е казвал, че са фалшиви и такова нещо няма. Има го на снимки как спи. На три различни снимки, правени в различни години и месеци, спи, както и уния с чекмеджето. Сега си спомня, че антикорупционния фонд, ако не греша, бяха доказали, че част от банкнотите бяха проверили, че също са истински. Които се виждат. Не само, ние също проверихме. Да. Чубанов провери в печатани в Германия. Добре. Тия, които се виждат, те не се виждат всичките. То това ли, всъщност това ли беше идеята? На един контрабандист може да има на мукета пудел с 1 милион или там 300 хиляди или се виждат колко се виждат. Но на един премиер не може да има в чекмеджето. Е, това трябва да се разбере. Добре, а не е ли проблем, че чакайте сега Борисов господин Бакалов? Борисов Махален, с който води пачки с пачки. Ама господин Бакалов, тете, не е ли проблем, че досегашният главен секретар на ПП и ДБ е сниман с тия хора с пачките? И че той получава Живко Коца, покажете го с часовника. Той не трябваше ли да изясни този часовник, защо е подарен? Ма не му дадат да говори. Не му дадат да говори. Той не знам с кой играе, той е тъмна Индия там. Не, мисля, че те ще го махнат. Накрая той ще седне Те го махнаха, и той ще почне да говори. А тук вдясно е Ангелкова. Тя какво прави там? Вие бяхте писали, че бил човек на ГЕРБ. Той наистина човек да се чудих вече какво става. Абе, за мен... Какъв часовник има, не ме притеснява, защото всичките ченгета са някакви маняци на тема часовници. Добре, ама ако е 50 000 лева, не е ли притеснително? Да я знам аз. Аз не го знам дали е истински, дали е менте, що има ментета за 500 лева. Ама е подарен от същите тези Марин и сина му Стефан. Ама къде пише, че е подарено? В документите по делото, които са приети. Приемаме ги с резерви. Но той не трябваше ли да изясни? Коцев. Ама да изясни, да се появи в някоя телевизия, да седне тук и да обясни. А не да излиза Лена и да казва, аз по лицето му като съда, той не е бандит. А сега тая глупост, каква беше пак? Чухте ли нейното изказване, къде беше? В BTV или не знам?
като го гледам по физиономия Живко Коцев... Аз се притеснявам повече човек ухилен до Ангелкова. Да. Това какво означава? Тая снимка пък какво? И тя се разграничи. Абе, никой не ти обяснява. Извадили снимки от телефоните на някакви задържани и ги разпространяват медии. А защо? Чакай сега да видим и Бойко Рашков има връзка с тия хора. Значи сина Стефан Димитров обвинен за контрабанда, значи, заедно с Марини. Няма да хората да гледат. Пет... Значи хората са засипани с толкова новини, че да... няма да преразказвам... Да им обясниме. Да им обясним. Добре, няма да преразказвам какво казал Бойко Рашков. Значи то Димитров, бив шеф в МВР, бив шеф на агенция, идва при Бойко Рашков като вътрешен министър да свидетелства за някакъв пострадал от Борисов. То, между другото, е много интересен сигнал и се струва да го разкажем. Сигнал е, ами Бойко Рашков го развяваше в няколко студии да обяснява откъде се познава с тоя. И Живко Коцев му го довел на рождения ден. Добре, само да кажа... Добре де, ама пудела е като топлата връзка. Пудел с Бойко Рашков, пудел с пачки, нали? Трябва да си направим извода, че... Добре, само че да покажете, ако можете, снимката, дето подарят на Бойко Рашков, картина ли там, какво е всъщност, колеги, да ви помоля. Това е негова работа, той го обясни, това въобще не е, това е сниман той, жена му и внучката на тая картина, скъпа, дето била. Това е нещо малоумно. Добре, скъпа картина. Да припомна... Ако часовник е такъв... Нали? Господин Бакал, да припомня на Бойко Рашков сигнала, с който идва при него Марин Димитров. Защото си струва да го припомним. Сигнала е, че аз, доколкото разбрах, че по времето на Миро Найденов, когато е земеделски министър, Миро Найденов е пробвал да подкупи някога тогашен шеф на фонд земеделие за 200 хиляди. Ще отдавим хората в информация. Те не могат да асимилират, вали всичко всеки ден от медиите. Значи аз имам чувство, че даваме контекст тук. Даваме че контекст. Целта да засипаме хората с толкова неща, че те вече да задават на късо и да не могат да разберат какво става. Това е стара история. Бойко Борисов се заплашил... Вас нищо не ви притеснява тук в тия снимки. Бойко Борисов е заплашил човек, да, че ще си яде семейството без да знае, че... И то човек дал показания с това нещо, с това ги оттеглил и го наградили с пост в Брюксел. Това е сигнала, който всъщност този, Марин Димитров е. И това нещо е описано в сигнал от тоя, но става дума за друг човек, който е дал показания за същото. Какво да... Ние като колкото повече задълбаваме тук подробности, толкова повече се объркват хората. Аз се опитваме да ги изясним, защото по новините не се дава никакъв контекст. Всеки, който по някакъв начин засяга Бойко Борисов, е обект на прокуратурата и е дискредитиран по някакъв начин. Жизнено утвърждаваш финал, наистина. Благодаря ви. Представих ви журналиста Иван Бакалов. Това беше всичко от шоуто на Бойва Климов на 12 април. На финала по случай Международния ден на авиацията и космонавтиката, който отбелязваме днес, искам да завършим със следния космически смешен виц. Космонавти от Земята най-после кацват на Марс. Срещу тях се задава един марсианец, целия в златни синджири и пръстени, който ги поздравява на разбираем език. Космонавтите учудено го питат: «Вие тук всички ли ходите с толкова много злато по себе си?» «Не», отговаря марсианетът. «Само арменците сме така». Моя милост, която 10 години връчваше злато на разни изгафили политици при едни други арменци, ви казва чао до следващия петък от 21 часа само по ТВ1.